Добър ден! Днес ще ви покажем как да се боядисате джантите правилно, поне до някъде, за около 20-30 лева. Отново снимаме. Така, в момента стигнахме до този деликатен етап в момента. И е шкурена както трябва и не е. Единственият проблем е, че визуално горе-долу бива изкурването, но има като и тези гадни малки дупки, като е тази, които примерно все още не са изкурени. И след като я боядисате и си мислите, че всичко е точно, на следващия ден, като дойдете да я проверите, ще видите, че точно е тези гадни малки дупки. Вътре боята ще се е надигнала и ще станала на гъст. Тъй, че моят съвет е да си поиграете малко повече време и в тези малки гадни дупки да го изкурите точно както трябва. Защото после като не стане, пак от начало. Шкурене и общо взето не е приятно. Ме снимаш ли? И така, първата стъпка, която трябваше да направим е да вземем обезмаслител или както направих аз сапунена вода и парцале. И трябва да минем цялата джанта, за да може да се обезмасли и всички бокуци, които имам по нея да се махнат. Другата стъпка, след като изчакате да изсъхне, е купувате си шкурка 400 по възможност. Може и по-финна, но че има много да търкате. Късате си, нали, удобно за вас парче. Хващате и започвате да търкате самата джанта. Зависи от какъв крайен резултат ще искате. Може да свалите направо до самия материал, т.е. талумина, или може както ние ще направим, да свалим до където боята до някъде и да направо да боядисаме върху нея. Може да спираш вече. Това вече времето на стриенето почва. И обаче хубаво съм ги боядисал на някъде. Така, след като ги шкурли според вашето мнение, или по-скоро докато ви омръзне, вземате първоначално един сух парцал и прикарвате самата джанта, за да може по-едрите частици, които са паднали, да оставате една парцала. След като я обършите достатъчно с сухия парцал, вземате, дай да не е същия, вземате друг парцал чист, вземате си чиста вода. Добре, да. Втория път. Вземате си чиста вода, да попи малко. Тай. И минавате по самата джанта, да може да събере по-големите. Защото после, като тръгнете да я боядисвате, ето и ще е бе мамата на цялата боя. Зато е толкова важно подготовката. Какво правите, пичове? И тъй, след като сте пообърсали, да, още че трябва. Ама, след като сте пообърсали джантата, и ако сте като мене, и не ви се дават пари да махате гумите от самите джанти, си купувате, той. Той е хартиено тиксо, ама хартиено. И с него облепяте гумата и да не забравим, опа, че tu работи в печ. И тая майна. Винтила. Задължително. Не правите грешката да не го облипите. Тай, хващаме единият край. И понеже не ви се става за ножица, правим дай. Хващате самото тиксо и гледате точно под самия ръб на джантата да влезе. И го залепяте. Опитвате се да го залепицавате, защото после ще има да търкате боя от гумите.
Предаването има продуктово позициониране. Ела стотет, да се знаете. Хубава ли, не е ли? Ще разбере. Тай, като за начало, важно е на топличко. Топлото. Вода от чешмата върши перфектна работа. Той е тия за... Белюките, търките в топлата вода, много хубаво. Трябва да е топъл. Защото иначе, като пръскаш и стана капки, почва да пръска някой път повече и стана на гъс. Общо дето. Значи сега, разтръска си го много хубаво. Другото, което е, като почнете, започвате от тука и когато свършите, не свършите върху джантата. Като приключите с боядисването. Ама снимай надолу. Приключите, значи приключвате тук, не върху джантата, защото като приключите върху джантата, почват да остават пръски и не става хубаво. Общо дето. Така, това е, според мен е добре облепена, така трябва да изглежда. По принцип. На практика, да. И започвате да грундирате. Как да я почна сега? Не се чувствам спит. Първият слой трябва да е лек, да може, когато за да може като изсъхва, да захваща по-лесно за джантата. Не е задължително да е напълно, в смисъл всичко да е, нали, в груд. Задължително е просто да има лекичък слой, който като засъхне, като изчакаме 2-3 минути и започне втория слой, да се покрие всичко точно и да не остава. И така, за втория слой, след като разтръскаме спрея хубаво, започваме, но с малко по-тежък слой. Сега в момента целта е да не остава никъде без покритие. Навсякъде трябва да е покрито. Трябва да се пръска на около 30 см горе-долу от самата джанта. Като за втори слой, идеално. Горе-долу това трябва да се получи при вашия втори слой. Сега ще изчакаме около 2-3 минути и ще направим трети последен слой. И това е за грунда. Следващия клип ще покажем как точно се боядисва и другите неща, които трябва да направите точно преди да се боядисва самата джанта. Трети и последен слой. Тук трябва да е по-дебел и леко да забавим темпото, с което го нанасяме. За да може всичко да е точно. Така, трябва да гледаме също да не изтърваме, защото после ще трябва пак да повтаряме. Не вярвам да ви се занимава да минавате през пак същия филм. И то 2 пъти. Това мисля, че трябва да е последния
слой, който трябва да нанесете. И ако не същото, може би по-добре, но ако изглежда така, значи добре сте се справили. Това е последния слой за грунда. Но ако искате, може да направите 5, 10, 15, колкото искате още, но 3 слоя са напълно достатъчни, за да може боята после да хване. И така, както виждате, джантата в момента е напълно грундирана. Покритието е равномерно навсякъде, не трябва да оставяме някъде дупки, особено, защото после ще си приличи през боята. Ето можете да погледнете. Покритието не е перфектно, но като за отспрей е достатъчно.